Здравейте, уважаеми зрители! Поздрави от Бейджинг, от един от старите квартали в Бейджинг. В момента е около 6 без 10 и отивам да си направя своя първи крос. Ето малко кадри, да видите как изглежда едно кварталче от китайските филми. Със сигурност сте виждали нещо подобно в китайските филми за кунг-фу. Така че тук обстановката е абсолютно реална и такава. Времето е... Вижте на велосипеди. Ето сега изглежда. Много е важно обаче да помним адреса. Така че тръгваме за сутрешен крос. Първо из... това старо кварталче, след което ще навлезем малко в града, в градската част. Времето е много хубаво за крос. Не е горещо. Хладничко е времето, също и като в България. Мога да го кажа, малко по-топло. Само трябва да внимаваме да не объркаме уличките. Сега идваме тук и потегляме насам. Тук в Китай, уважаеми зрители, трябва да знаете, че изключително рядко да си говоря на английски. Говоря се главно на китайски. На китайски език се говори в ресторантите, особено пък в по-малките хотелчета, които ги няма в Booking и не само в магазините. Затова много е важно да си вземете карта, SIM карта на Ерао, за да може да прескачате така наречената велика защитна китайска стена. Без нея, т.е. без тази карта, ползвате китайски интернет, китайска SIM карта, няма да имате възможността. Сега накъде да потичаме, дайте надолу. Потичаме без тази карта, няма да имате възможността да... Или я нагоре. Няма да имате възможността да прескочите великата китайска стена и да използвате всички приложения по знаменателя на Google. Също така ориентирането през Google карти не е за предпочитане, защото местоположението не е точно. Друго много важно нещо. Важно е да си инсталирате приложението за плащане, особено WeChat, Alipay, защото на всякъде в магазините се плаща именно с тези приложения. Кеш почти не се използва. Да, продължаваме напред. О, нещо много важно, ако идвате в Китай за първи път и сте резервирали такси през Booking, не го правете, защото времето изчакване е 45 минути, а докато минете целият процес на проверки в летището, ще ви отнеме около 2 часа. Като се вземете багажа, проверки, всичко. Така че такси си вземете направо след като слезете от... след като излезете от летището. Така. Леко се усеща влага. Да. След като
направя кроса, ще си направя и първото хранене за деня. Ще видим каква ще бъде закуската, която ще ни предложа в хотела, след което се отпращам към град Синтай, където ще бъда 3 дни на хотел и след това заминавам за Шаолин, Юнан. Понеже моята дата е 1 септември, тя се пада в неделя, но в събота неделя не приема студенти, да ще бъда в от понеделник. Ето тук, вижте, хората тренират. Тайдзи Цюан. Тайдзи човек има музика и тренира Тайдзи Цюан. Там дори го виждате. Ето там е дъно. Много яко. Човекът е пуснал музика. Я да минем тази част. Човекът си е пуснал музика и тренира Тайдзи Цюан, китайската оздравителна гимнастика. Абе, Китай наистина един много различен град от всички останали, т.е. град. Иска да кажа Пейджинг. И като цял Китай е много една изключително различна страна от всички страни по света, които съществуват. Но така е във всяка не европейска страна. Така беше и в Абу Даби и в Дубай, когато ги посетих за първи път. В началото ви е малко странно, но след това се свиква. Е, тук специално трябва да преодолеете факта, че просто не се говори на английски, нито на български, нито на руски. Но пък на китайски се говори. Ако имате желание, ще се разберете. Значи така ще продължава. За първи път правя крос в Китай и мога да споделя, че съм доволен. Трябва да запомняме. Я видим тук ли бях. От тук ли излезнах? Да не объркаме. Да, от тази уличка излезнах. Чакаме с тофара, да. Тази уличка излезнах. Да не забравяме. Трябва да помним много добре откъде сме излезнали и откъде сме влезнали, защото загубиш ли адреса? После става сложничко. Така че винаги носете си нещо допълнително, което да ви напомня адреса. В случай, че телефонът ви нещо забие. Между другото, забелявах, че сайтовите на банка DSK, с която оперирам, или са блокирани за Китай, или просто не работят за пореден път. Според мен са блокирани. Сега наближавам хотел. Този хотел. Ето този. Дойдох да питам с ножите цените, също не се говори на китайски, а това ще не се говори на също така не се говори на английски език. Нямаше го хотела. Голям хотел, но нямаше букинг. И цените варират около 120 лева на нощувка в Бейджинг. Нормално хотелица. Доста по-скъпи, отколкото в, да кажем, в Синтай, който също е един голям град, но много по-малко от Бейджинг. Но все пак това е нормално за Бейджинг, защото тук има много туристи, тук е голям бизнес център. Та така, продължаваме напред. С моят сутрешен крос от Бейджинг.
секунди. Часът е почти 7. Почти 7. Ей, тук имаше едно готино. На станция да влезем. Да видим какво представлява тази част. Ето тук. Тези улички много ме кефят. Точно същинският Китай. Усещаш духа на Китай. И тръгваме обратно, за да не се загубим. Че тук, като влезнеш в китайския квартал, както казах, Google не работи, Google картите дават коренно различни местоположения. Трябва да помните. Идеално местенце за снимане на кунг-фу филми. Вау! Да хванем светофара. Много е важно да се оглеждате и на пешеходните пътеки за колоездачи, защото колоездачите и мотористите тук си карат така доста бързичко и не дават предимството, поне това ми направи впечатление. На пешеходната пътека има доста велосипеди, които може човек да вземе под наем, които изглеждат да има приложение. Да, но сега нямам време за тях, защото трябва да хапна хотела, след това да отида до гарата и оттам към Синтай. Да видим натам какво има. Има някакъв готин интересен надпис, искам да го видя. Между другото, уважаеми зрители, нещо, което ми е странно за Китай, виждаме, че тук има църква. Ето, там в дълчината ще видите. Има църква. Е, в Китай има всичко. Може би.